И какво става, хора? Днес снимам с Лайдов и той снима. Да. И ще играем Survival Games, явно. Да, защото никъде не пускат двамата. Да, нека да ходим. О, Сленди! О, почва ми тила. Добре. Трима. Още по-яко. Окей. Аз, виж в My Kids. Да, знам, може да се вземеш някакъв кит, ама аз няма да се взема никакъв. Вид кит, не? Май всъщност да се вземем. Надявам се да не ми лаги. Аз се вземам то с... PvP ми. Вече. Се приготвя. Ще има линк на каналите на двамата в описанието на двата клипа. Само да кажа. Охо, чудесно. Ей, са тимърите нещо. Няма. Ти утли сега с Ленди тим. Охо, аз бягам. О, с Ленди с Diamond меч. Обаче той срещу мене малко ще му е по-трудничко. Чакай само да съм малко по-чичен, който... Good game. Ти убери го, бе. Да. Щом се заплашен. Идваме за тебе, спокойно. Аз паднах. Сега да решим умря. Да. Умря ли, бе? Да, паднах от лоялата. Добре, лесна победа. Това беше само загрявка. Сега... Охо, тук са напълни с хора. Напълни са с хора. Къде? И бутни тап. Нищо, нека. Още по-хубаво. Аз като гледам сме трима, в другия мап сигурно са всички. Аз ще лепна да видя какво става в другия мап. Не, бе. Не, няма никой. Няма никой, аз не видях. Шопкит. PvP. Готови? Направо ще изкъсам и с посмена Iron Mage. Какъв Iron Mage при 5 лева? Да, имам Iron Mage. 3 голдънки. Се офаш. Как ми взе хефа? Мерси, благодаря ви, мои хора, че ме ставите почти всички айтеми. О, брат, мерси за диамант. Ама, трябва да умреш. Просто бе. Ай, не бе. Хубаво, ай ще тук ще да, ай. О, той ми мята. Голям да поясниш. Ай. Ой, майко. Искаш ли нататъка? Сега ма бие. Леко. Пак ще падна от лоялда. Нали? О, чест. Охо, има едни ендър честови, които като ги вземеш дават чест, което не супер яко. Само ги слагаш и готово. Бай, Сленди. Shit the fuck. Сленди как не умря, бе? Аз му спалнах TNT. Спартан срещу Сленди. Отивай през Сленди. Ма ти умря ли? Да, бе, той аз не мога да се изместя мишката от... Той Сленди не умря, брат. Аз му спалнах TNT, той не умря. Аз съм да речам, аз съм почти без сетейчи. О, отивай през Сленди. Вече сега гледаш, нали? Да, ого, той точно със сайта ми. Казвай се, ако доближава, ама аз имам компас. Надалече. Има и 2 голдънки. Аз имам една. Ма смятах, че ми лаги, така че... Сори, хора. Така ставам. Не спаме. Чакай, знаеш какво ще си направя сега?
Спонсор. Спартан. Кой искаш? Weapon. Имаш ли с какво се биш? Дървен меч, Fire Aspect 1. Ме ми трябват брони, моето момче, не ми трябват. Хора, не всъщност броните ги намерих. Само едни. Дадох ти 50 коинс. Да. Мисля, не ми трябват. Само ме ми трябва едни Iron, гащи съм full Iron. Долния чест. Кой? Зад тебе честа на моста. Аз го взех. Долния чест там. Аз го взех на моста, тук има някакви. Майко, колко много често ви има оттам, дет взел не с двата. Чакай, че да ни падна, че много ми лаги. Виж, този чест има ли нещо вътре? Аз не знаеш, че тебе не тежда. Да, този чест, дет се го свърши. Нищо няма. Виж, Нищо я. обърни се за тебе. Да, виждаш ли от тази стена? Чакай. Джъмпни на нея, на нея. Има два честа. 3, 4 честа има там. 5. Къде? Тая стена ли? Напред, наляво. Нагоре, наляво. Пред тебе. Пред тебе наляво. Тука? Да, ето го. Той 5 честа ли са? Надолу, напред. Чакай, че следното се доближава доста. Давай газ. Оглеждай се. Наляво. Чакай, че не мога да се обърна. Ма наляво. За тебе наляво. Давай, видях го е спокойно. Чакай да усиля чунко и тяс. Тох сленги. Той е тук на 90, ама увеличава се. Добре. Охо, аз съм full iron. Съм само един диамантен меч и съм готов. Няма да. Видя ли? Да. Взел си го. Добре. Виждаш ли пред тебе острова? Да. 2, 3, 4, 5, 5 честа, 6. Не, 5. Добре, едно само. 5 честа има. Не мога да си изместя мишката. 6. 7, 6 и един голям. Добре. Аз отивам да се бия срещу следното. И аз огледай къде е той. Няма да направи грешка, той е близо до средата. Защото май се отдалечавам, да. Защото скипа става вече 8 минути и аз съм с бандика, не мога да ставам 10, за жалост. Да, ами аз така да снимаш с сока ми. Не, ясно. И то няма смисъл, нали, кога ще се сбии, ти кога ще го убиеш или той кога ще уби тебе. Той се представи. Къде го той? Искам да мога... Там където ти беше. Хубаво. Дед взел не си. Да, видя го. Шифни. Газ. Скачай. Суметах поезанка. Кой? Отвън. Не го отвън. Аз На колко живот? Не знам, на мен много ми лаги. Кой е толкова? Знам. Не може да таби, аз съм спектатор. И той има цели мене. Аз умрях, какво си казах. Аз не мога да мръдам, много ми лаги. За хора, това беше всичко от нас, мисля. Нали? Да, това... И хора, това беше всичко от нас. Гледайте ни следващия път. Абонирайте се и...